Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Бълтата4895 и днес играем в Warcraft на различни игри, защото няма какво да правим и така или иначе не се играем Minecraft. Така. IP ще го има в описанието. Мисля първо да започнем с СКБ. Влизам в End. Спираме тук и вижте. Страни 4. Имаме и Jump Boost 3 Infinity. Почнахме. За колко половината ги спаваме на едно място. Да. Леле, той близа вече. Един от много силните книги, пък има само един живот. Аз знам, че никой не може да ме убие. Аз пък мога. Ох. Тук съседите. Тук съседите, ама лудо викат. Къде е оня? Зомби взива живота. Зомбите има един живот. Добре, казна, сега ще ме уби. Ето, а сега това вече няма шанс. Ето, победа! Добре, в първата игра победихме. Добре. Вижте, сега, гледайте мъжа. Ще се го счупам. Сега, в клипа, като го кача, ще видя дали мога да видя сам меча, защото в ръката в момента ни го няма. Или наистина се счупя, само други.